Здравейте хора, това е поредния клип на Майнкрафт оцеляване с Топчо, който съм аз, или пък не. Подобрих някои неща, направих ферма за моркови, жито, а, за картофи и тикви, но сега мисля да отида да копая малко. Изключих текстурния пакет, защото ме дразнеше и така че това от мен. Сега отиваме да копаем. Мисля да снимам около 10 минути. Или пък повече, не знам. Зависи. Значи, искам да ми предложите в някой сервер, в който да играя. Или примерно някой ако иска да оцелява, бъдем заедно в някой сервер, може да ми пише. Тук има скелет. Даже не знам къде ми е минат. Просто мисля да направя в следващия епизод да ви покажа как ще си направя фермата за кактуси и бамбук, но в момента няма да правя нищо. В момента е 23 часа и 47 минути. Утре е неделя, така че утре може би ще е четвърти или пети епизод, ще снимам и после сигурно ще има спиране за 4-5 дена и после отново ще почна да снимам, но ще го измислиме. Или в понеделник и вторник, съответно може да снимам. Ето, мисля да покупая малко въглища за разнообразие. И мисля да търсиме най-различни неща. Всичко ми е от полза, диаманти, айрон, всичко. В смисъл имам много айрон, но защо пък да нямам още повече? Една вещица ме уби, затова съм 14 левел, иначе бях 21. Но ще да си спусна. Значи мисля тук има много зомби. Не, няма. Значи идеята ми е не тук да намеря диаманти, но колко ще намеря диаманти не знам. Ето тук нищо няма, затова слизам на тук. Скелетон. Лак. То голям лак. Доста голям лак. Идва ми втори скелет. Мисля изпръза малко. Защото ми лагна, не знам защо. По незнайни причини, я да видим тук. Мисля да отида при този. И ще скачам.
Нищо не стана. Мисля, че... не знам, но... мисля скоро време да започва нова поредица. Но тази няма да свършва, така че... мисля да съчета нещата в едно. Ето... има работа беше изкопан. Лагва малко. Затова се извинявам. Залага. Но вижте тук тази вода ме дразни. Доста злато открих, 14 злато имам в момента в честовете. Мисля, ако няма да се отказвам, да търся още. Вижте какво ще направя. Имам такова злато, да мога да покажете. Виждате, много се тръгна на такава вода. Фак. Ето. И най-накрая... пак има вода. Мисля да продължавам да идвам в тази мина. Защото... ето. И това ще е хора. Довиждане. И може би утре ще снимам пак. Искам да видя какво има на тук. Чува се дали не си направя миничка тук. Малко да минава по земята. Но това ще е в другия епизод. Ето виждате хора, 17 лева стана. Имам 3 емералд, не знам какво да ги правя. Друго. Мисля, че ще снимам скоро пак. Кога? Чува се и аз. Снимам сигурно понеделник, вторник, събота и неделя. Зависи. Ако съм на село няма да снимам, но... това е добро. Според мен е добре се развива оцеляването. Защото вижте, първоначално нямах нищо. Това, което мисля да довърши скоро време. Е тая. Ето, слагам злато тук. Слагам айрана. И това беше от мен хора. Довиждане.